Здравейте, потребители на YouTube и VBOX. Аз съм Мартин4864. Това е първи епизод от поредицата ми Белотински Survival. Нали, в YouTube го бех продължил. И познайте кой е при мен! Това е Респект едно. Той няма да се чува, защото аз съм на слушалки, а не на тонколънки. Това тук е нашата купена къща за 1 милион, струваше си. Тук имаме ферма за захарната стика, имаме KFC. Какво е друго? Ще ви разведа в къщата. От тук се влиза. Тук честове, диаманти, прогледнете ми ендър честа. Тук пекарна. Тук всекидневна. Тук мазе, празно. На втория етаж. Тук имаме една малка карта бъгната. Тук моето куче. Ето и терасата. Какво друго? Това е работилницата. Тук е спалнята. И падна ми 30 фрейма. От 250 станах на 30. Сега, тук ние ловяхме допреди малко риба с така, каже го Респект за нашото KFC. Той вика хора, ние ги обслужваме за пари, даваме им храна. Ти къде отиде? Я приеми поканата. Да, той е бил при фермата, обира я. Тук имахме една ферма с всякакви животни, по 100 000 животни, но нещо стана и те изчезнаха. Аз да си остава униформата за KFC. Не тук. Ето го и него. Кажи нещо, може и леко да се чуваш. Какво? Кажи нещо, де. Нищо. Сървър е много як. Ще сложа IP в описанието, който иска да влиза. Дори ми сложиха титул пред името Trusted за това, че направих във VBOX първия клип. Обаждат ми се по скайпа. Чакай малко. Показах им го. Сега ще ви... Тук чакалнята, един по един се влиза. О, и най-редовният клиент, Ан3398, тя сигурно купи 100 неща от тук. Ето го, тук седим ние на щандовете. Тук са всичките менюта. И този Респект ги направи. Тук имаме Water Bottles и Splash Potions, за да може нали, прекръстваме ги, например, ако някой си поръча бира, взимаме една, прекръстваме я и им даваме. И аз трябва да си дам малко левел, защото няма да мога да прекръствам. Сега какво ще правим? Кажи. Сървър има доста хора, понякога за секунда лагва. И така, оправя се. Нали? Тук един админ си купи къща за 1,5 милиона, абсолютно също като нашата. Не знам защо. И да си спрат тази гадна музика. О, тук виждам крава. И кокошка. Може да доведе за ферма. Къде отиде? Какво? Хора, ще ви помоля да се абонирате за мен, защото това ми е първия клип, първия канал в YouTube. И моля ви, абонирайте се, искам да ми харесате клипа. Защото се нуждае от абонати. Какво? Скоро и той може да почва да качва клипове в YouTube. Канала как ще му е, не знам.
И трябва да се нахрана. Какво друго да ви покажа? Какво да ви покажа? Не знам. Искаш ли в други епизод да копаме? Не знам за нещо е така. Само трябва да си махна силък тъча на кирката. Което трябва да си правя нова кирка. Ще си сменя кирката. Вижте, има ларп. Има 548 ларпа. 28 страници. 28 сега проверих. Какво друго? Има инспектор. И може да проверяваш кой е чупил, слагал блокчета. И такива. И малко ще е скучно да ловим риба. Той ни предлага да ловим риба. Къде отиде? Абе. Вече изчистих повечето хомове. Имах 3 реда с хомове. Имах хом... Хом 9, хом мандарина, хом чесън, джоджан, беге, джинджифил, KFC, салата. И... какво друго? Къде отиде ти питам? Глед. Докато ти нацеля телепортация... Да. Нема що! Така. Върнах се. Не съм спирал клипа, но... така. На клавиатурата има едни гадни копчета, на които има, нали, да заспива компютър и аз много често ги натискам и много ме нерват. Малко фил. Чай сега ще кажем на... тоя, респект да дигне скайп. Ало. Пак натиснах онова копче. Снимам, не съм спирал даже. Даже малко изкрещех. Извинявам се за крещенето, ама изнервям се, за кой ли път не ми се случва. Аз съм Тарзан. Скачам по дърветата. Иха! Я колко... дигнах на 31 FPS, с едно съм дигнал, Мисля това да е за този епизод. Други епизод ще копаме или ще ловим риба. И да, това беше всичко от мен. Аз бях Мартинчо 864. Тук при мен беше Респект 1. Абонирайте се за мен, харесайте клипчето и довиждане!